Сега се погледнете в Любено. Любено? Не на гъзено. Извинете ми за това, което направено ще... Защо е? Е, Жени. Добре, аре ти го спрете, ако говорите вие, защото игра се имате. Да, беше ми стисна сламката и така и да се спрете. Не, да не ги гледам, просто се стегнете. Екшън. Не бе, да се смее, бе. Ми съжалявам, ми е неловко. Един. Един. Давай. Това, това е за украса по принцип, на камерата евентуално се вижда, че е евентуално коктейл. А не сокче. А не сокче, да. Ти не го не знаеш. Ти си мислиш, че е бонус захар, да. Бонус захар. Саш, кой към нас, му се разплакам. Това го изпуснах, не се базикам. Верно ли? Верно, дай пак. Но дори хилядите пъти... Даваш пауза? Е, нали дадох? Не, ти... Не започна. Давам пауза. Но дори... Дай си опрочат още. Имаме време. Папа! На колко години? На 24. Жена не се пита за възрастта. Това е моя образ. Моята най-голяма. Винаги настръхвам, когато чуя тази музика. И въобще не сърце, чакай. И няма сила, която да ме накара да дадам добре. Отначало. Растях зал по танци, попивайки... защо така? Добре. Танцът тече във вените ми... Не, не му така. Ай, еми. Оставай, забрави си текста. Себе си. Ма! Лектори, успях да намеря една точка в дъното, в която нямаше хора. Стига, бе! Не се смей! Защо ми се смееш? Скука. И гледах в нея, за да не гледам балти. Когато за първ път излязох на сцена... Видели ме как съм застанала? Да, това се вижда. Да, бе, аз знам, но на мен ми е смешно фейс. Къде си играеш пустите? Що, виждали си? Да. Добре, ще си играя отзад. Пак от начало ли? Тъпо. Хепи Никол, Хепи Никол. Не, Енгри Никол, а Хепи Никол. Да. Не, стой. Ходи по стената на там. Ей, така ще го. Да. Друго. Летем нещо. Да милея за него. Да обичам все повече и повече историята ни. Не беше така, как става. Кланям пред теб, родино. Да си чу... Мога? Снимаме ли, господин Кирил? Изчипам. Що тъпо ли беше? Пак ли? Пак хилиш се. Ей! Ти си е така! Когато тя е готова. Не съм. Баба, чакайте да се скрием. Бутите се.
На баба хубавичките, на баба любенички. Тук се разкриват сериозни тайни. На кой по му останал? Яването Диляния, бе. Аз съм като пърсечка. Не ми се смей! Не мога! Какви глупости говориш? От пет, кой нормален хора на работа от пет? Режи! Ооо, Дези. Ооо. Може би много хора не ни разбират. Един пламък и сме заедно в този пожар. И сме готови да изгорим. Така нашата обща страст ни прави спотени и непобедим. От това, че сме заедно. Ако ние сме скелета на Ден Склад, то цялата школа и всичките тези лица са неговото сърце. Не веднъж сме казвали, че без тях нищо нямаше да е същото. И това е точно така. Без родителите ни и вас, нашата публика и хората, които ни подкрепят също. Благодарни сме и на родителите на тези прекрасни създания. Защото ако ние сме войните, то вие сте тези, които ни подават патроните. А именно, тези нахъсани и раздаващи се деца. Ваши. Ние ще стоим плътно до тях във всичките им успехи и разочарования. Защото не е важно дали си победител или си победен. Важното е да има кой да те подкрепя във всеки един момент и да бъдем заедно.